И здравейте на всички здравейте зрители, аз съм Анбиге и ще започвам вече да снимам от телефона ми. Както виждате, днес ще ви кажа само малко. Ще снимам поредици на Clash Royale, Minecraft и ще правя реклами и като цяло вече ще почвам да снимам и от телефона ми. Така че да, сега ще отидем в Clash Royale, за да ви покажа нашият клан и как сме се развили. И вие сигурно ще се учудите, защото сме много малко, но сме направили много голям клан чест. Сигурно ще се учудите, но сега ще ви покажа и как хората фармят в нашия клан. И утре очаквайте чест опенинг на клан честа. Така. Ето, виждате. 18 човека, но сме 8 клан чест. Така, ето го моят профил, това е големия въпрос. Играя ли от другаде, освен от лаптопа Clash Royale? Да, играя от телефона ми. 7 арена съм. Ето това е моят профил. Ама бабата вика. Така. И хора, ще се върна сега. Така, хора, махнах камерата. И ето го и моят профил. Може да ми видите дека, може да го копирате и моля ви да влезнете в нашия клан Кавазаки. Лидерът се казва Живко и е 8 арена. Чагата много добре си играе. Той е един мой съученик. Ето пишете: здравейте. Кой е в този клан? Искаме активни хора. 10 клан чест, елдър и колидер по преценка, да. Тук сме само едни наши съученици, 18 човека, но за 18 човека това е много добре клан чест. Аз съм 6-то място с 63 краунчета. Жиката е на 3-то с 206, Кико е на първо. Но утре ще ви направя често опенинга, за да видим дали ще успеем да го направим на 10. Може да се пусна наново в 2 vs 2 чаленджа, но не искам просто, хора. И да, това ще е от клипчето. Надявам се то да ви хареса. Ако е така, ударете по един лайк. Абонирайте се за мен, за DJToBG, за Gogo22 и за всеки, който си поискате. Това ще е от мен. До скоро!